вика, ба си баира ония тъпанар, отпред ми уби скоростта. Не мога да набера, аз съм 44 тона тотал. Е, сега на кантара викам на той, и той вика нормално, няма проблем, няма проблем. За Китай карам полипропилен, полиетилен. В едни биг такива чували. Сега ще мина през Роданж да сипа нафта. И така. Ай, бандата, много весело и умната.